дъщеря. Колко спостава на трион и мърсти сурлата. Жабата е мрачно животно. Абе, не може вече да спи от това животно, бе. Аз да спя, тя ме подвигне. Тя не е умряла, а само се е преструвана умряла. Мигър ти не си чувал, че лисицата обича да се преструва на умряла. Точно е. Аз. Ама ти остави, че не помни. Нищо е. Оня ден се изгуби, да се опих да я търся тази пърлица. Взех камък. Хвърли го. А тя вместо да мукне, тя взе, че зика още жаби. Аз вера нямам никаква. Кой е глупав да верва? Не съм глупав аз като моите кокошки, не те ги изпояли всичките. Жената вика, че го пусна от кончината да се изтича и той изчезна. Изчезна, вика, и го нема. 200 ли бях, 300 ли. И като ме завикаха, стига, че ме викат, а почеха да ми дърпат юргана. Да ме отвиха от към гърба. На глупавия му дай да погледни и да пипне с пръст. Аз ви казвам, човекът самото любопитство го изяжда. Обиколих се Родун. Нема. Това не е глада да изчезне. Ако се е забутал в гората, ще го издадва още. Как съм станал, дед? Как съм грабнал пушката? Стигнах пушката. Да правя жабите! Та глупавия, па се рече. Който и там, бе, па отиде и види. Та и моите кокошчици, те заминаха. Почнах аз. Гъчи. То се ослушвам. Нема и нема. Устата ми пресъхна от мамене, до сабале мога да си маме и пак да не ме чуе. Бре! Оле! Извикате и падаха на земята. Кога гледам? Жена ми. Бесих се тогава аз съзех. Да прегората. А тя седи и ма гледа. Ако може да ма мине. Ама не може. Вика тази пърлица и заспала някъде. Тя добре, че се обърна и че щях да убия. Мрачна работи, казвам, бре. Абе, мрачна. Ама като я удърва, ще видиш как ще се освети цяла. Господ здраве да ви дава, да остаре, да побелеете, като снеговете на Стара планина, от щастие да не се отървете и да ни благославяте, че ви водим тоя кон. Ако Атила имаше такъв кон, щеше 2 пъти да влезе в историята. Не 2 пъти, 3 пъти щеше да влезе в историята. И нито веднъж нямаше да излезе от нея. И нямаше да сполетят нещастието на другите. Дето ту влизат, ту излизат, ту влизат от тази история. Тази историята е Чудито с кон, бре! От Троянската война. Това е поне исторически. Значи, само да приятнеш и побеждаваш противника. Абе, историята го е доказала и всичко нещо е направил. Е описано. Но най-важното е, че винаги побеждаваш. Това не е конка. Това е ламясъчка. Вижте го. Вие, конете, няма нужда да ги хвалите. И ние разбираме нещо от коне. Нямаше коне на този свят. Ние сами щяхме да ги измислим. Абе, то с кон да не е некой текне фесте. Абе, те като го гледам, не е бил поковаван както се е раждал. Обязни ли прочие? Как ще обязнем, бе? Абе, може ли ме да се обязни, бе? Той ни дава да го докоснеш.
и Рита, и Хапе, и Супашка бе, и спеш проче, а? Значи, само да се качиш отгоре, казвам, и те забива като търски пиро в земята. Да. Опасен кон. Абе, нали с тебе гледахме? Тряска война. Кажи му. Как всичко живо си хвърли оръжието и се скри, където му видя погледа. Абе, страшна суматоха беше и пълна паника. Ага. Кон? Да. Чудо бе, дайте го бе, вижте. Абе, този кон... Абе, може ли да се купи? Ама може ли да не се купи? Ете, баща ми на времето 30 години купува един кон и накрая пак не го. Така бърлица не ми трябва на мен. Ще вкараш така бърлица в къщата си, а после ще си скубеш косите. Е така. Ние може да го купим, ама като не окязде, не е подкован и Хапе и не знаеш що си. Той да, Рита. Ама че той е вкрота като овчица. Ако имаше вълна, може да се стрипне. Ако имаше виме, може да дои. Това не е кон като кон, бе. Ти, божа кравичка, бе. На мравка път не минава. Вижте го бе, аж като майка не е раждан, ами че като стръпче си да е. Същински ангел. Толкова е кротък. Че бебетата може да се нагуб, може да е или прозорци, може да е. Толкова с кротък кон, на мене не ми трябва. Кой е кротък, бре? Що е кротък, бре? Ами що е луд за 1000? Казвам, че само се качиш отгоре. Ще те смачка, ще те трие, ще те служи. Та пълен няма да остане от тебе. Ще бъдем тогава с такъв кон. Ама не за конем. Абе, ние сме продавачи. И сега, къде друг път ще се падне такъв кон? И свиреп, и крота, и луд за 1000, а и скромен за 5000. Той е скромен, кажи, той е скромен. Че мога да качиш върху него. И пак ще си остане скромен. Като човек е скромен това. Абе, вие ако на нас не вярвате, на кого ще вярвате? Аз този кон ще го взема. Ама заедно с сичинката. Жив да се, ама остави ли сичинката, бе? Ще срещнем нещо в гората. После как си го вържам? Остави ня, бе. Няма как да го вържам без сичинката. Жив да си, не остави ня, гората. Аз ще ви оставя сичинката. Вие ще вземете да срещате крата ми. И да я дойдете. По никой си начин. Ние двамата да ти вържим кравата. Ние на рогато. Веднъж летяхме на оня селския бик, да изпотреби сума и нещо. Хасанчо, те да правиш брат. Стига. Оня другия Хасанчо, дето жена му се пожени от студено буче, Слушайте, и той ли бе? Естествено. Ако не е горчички, да горчички. Вижте, оставете ли си джимката в нейния късмета. Пък ако не оставите, ще възпоменаваме само с добро. Възпоменаваме обаче. Да, покли. Не вярвам, джип! Абе, ще възпоменаваме. Гледай. Ще възпоменаваме, да ще се изпотрепим от това правене. Само с добро. Щом ще ни споменавате, вземете си чипката. Няма кой да се отгласа.
Що се огласят, бе? Няма, бе, няма. Вчера ни дадоха само по един спекатман, а днеска и той ми се посвира. Според както сочи науката, кога едно нещо намалее и пак намалее. Накрая ще се викаш аспри. Какво значи? Абе, кога да забърши хелката, бе? Верно. Нема завидо мисли. Кой мисли, бе? Изразявам се. Юнаци! Ало! Юнаци! Я, Пешко, викни пак. А този път речи Драги Селена. Наблегни на Драги. Айде, да. Драги! Тук сме, на Мегдана. Айде нещо да не Като че се обадиха. Да не повярваш. нищо са начали мастори. И на Драги Селена се не обаждат. Не признават за юнаци и това е Еми, това да бе направи някой юнакук, че не ни признаят. Абе, ай край пак ти, бе! Що да? Говорихме ни като идвах в дължинка, че прави юнакурци. Няма, бре! Гледай колко му дошло на ума! Пешко, и да наклъкаш му дойде времето, бе, Пешко. Така ли? Да наклъкна гладно не може, бе. Юнаци, слушай. Аз сега така викам. Първо, да се наедеме много. Да си отспием, да сберем сила, пак тогис, като напре страфта отвътре. И виж, юнаклъка дошъл от само себе си. Така си е, бе. Сега няма що да се напинем и да правим някой немощен юнаклък. Па после да се чудим юнаклък ли бе, съкатлък ли бе. Мастори, ама на селените не ни признават юнаци. Кръце жълти подяжда. Не, четирима юнака сме бе, Кручино. Не сме 40. Един млад юнак, Пешко. Двама старши юнаци. Въско и Каралампито. И един мастор юнак. Най-големия аз. Юнак Пандо, мастора. Той е бил мастор, бе, тук. Хайде, мастори, като си толкова голям. Кажи сега, що да правим? Селото на остане на произвола на съдбата, гладни сме, речите, какво да правим? Ще го река като нищо. Речи и ти, само се каниш. Юнаци, аз викам, щом селото не ме признава, и ние да не го признаем. По никой начин да не го признаем. И какво нататък? Какво? Ще сме обидени, бе. И селяните ще се рекат, бре, тия юнаци са ни нещо обидени, я да видим защо, и ще додат. Ще вземат да напитат с коса ни докачили, а ни дума няма да обелим. От глад. И те ще си отидат и ще почнат да се карат, за дето така са ни ядосали. Па после ще си рекат, я да им умесим една голяма погача на тия юнаци, че да се отсърдят. Масторе! Кажи, Васа, кажи. Такива две големи! Мастори. И някой петилни пушкове. И една куба за сирена не ми седи. И една такава голяма да заколя. Тото и Въсо на четвърто юден. Седи. А на петио ще си рекат, не! При юнак Пандо не отиваме само стои. Срамна е. Я да сберем някоя дрежка за юнак Пандо, а покрай него и за дружинката му. Да и навърви бойни опинци. И по една гуща. И по една за шапки. И по една лопата. Кукуричи. И по една лопата, реко, да може по-набързо да ни заровят. Що бе? Защото докато един съседи за едно, на друг му дошло друго, на пети му дошло на момисето, до тогава всички ще сме изпукали от това. Верно бе. Ано де. Докато чакаме да ни се отсърдят, да пратим Пешко. Айде, Пешко. Да им обади, че сме им сърдити и деликатно да ги подучи какво да направят. Мастори, няма нужда, няма. Как така няма нужда, бе? Пешко, айде няма нужда. Не си прав, бе, Пешко, най-млад си. За най-млад, сега ще трябва да се губи на дружинката. Слава сбирах ли? Той е, А били писах ли? той може. Чеки, крадо. Кради си сега, кради. Ай сега толкова. Да иде безстопът. Така... Ко стана си? Госла? Так хвана?
Юнаци, не може то тъй. Масторе, обръщам първе. Бешко, ти си отскоро в дружинката. Бешко, някои неща не ги разбираш съвсем. Седи се. Така, юнаци, аз викам да си я караме по старшинство. Верно, Бешко, направил си някой други на глък. Паднал е вода в нивата, впрегнал си са и се е изорал. Верно, това всеки не може го направи. Ама малко си е... Опинчарски той има кръг. Как? Вял си ни мене, бе. С голи ръце. Мечка хванах. Не мечка, а мечище. Как я мислиш тази работа? Просто на глък ли е това? Вземи въсо, бе, вземи въсо. На една сватба половин вол изяде. Изпи 4 метника с вино. Много хубави бяха, масторе. И накрая глътна 3 кърпилчи за набулката, защото му мирише ли на манджа. Масторе, Кой е са? на дружинка. Вземи и харалампито. Виж сега за него, не че му е немощен на кръка, ама... Речи си, плюни си от ротата. Страх те е, че съм по-мастор от тебе, защото аз съм мешал в науката и знам всичките им брънки и скрити кюшета. Този труд съм го изчел от кора до кора. А ти, мечка хвана. Айде сега толкова, да не ставаме изур пред хората. Че па, какво толкова съм рекал, бе, харалампи? Какво си взятна устата ти, бе? Какво си взятна? Ако искаш юнак да ставаш, мене ще слушаш. Юнак Харалампи може и Пугача да намери, и чорба дори. Айде, ставай. Па ми си го има и ти него за мастор. Пак аз ще накрая не скъпай. Въщо! Може да става харалампито, ципи са. Не е мене от ученост. Всички учени са такива. Учен! Цирко не нарочих ми ни за учен. Те има един учен в дружинката, колкото за фасон. Така си е, масторе, така си е. Книга прочел. Благодарение на мене ще те въсо. Ма няма признателност. Няма. Харалампова работа. Той щял да нахрани дружинката. Иска му се. Иска му се на него. Иска му се на командоре. Иска му се. Не мога да команди някой пушкин юнак. Разбра се то въсо, пак мастора ще нахрани дружинката. Аз я да вървим, а? Така се е, масторе, с тебе съм, ама... Масторе, кой ще я дневне? Кромит Въско. Полезен е за мозъка. Ай сега, Айде. За едно кацарство съм се трепал 6 години. 2 години ходих из гората, докато науча от кои дървета стават хубави дъски. 1 година се учих само да цепя, 1 година само да дядам, 2 години да рендосвам и сгробявам и тогава, за да те признаят за майстор, даваха ти да направиш каца с вързани очи. 12 майстор кацари около теб, а ти в средата. Работиш каца с вързани очи. Като я направиш, пълнят я с вода. Капне ли капка, ставаш си чирак. Не капне ли, опасва ти майсторския пояс и си готов майстор. Този изпит беше тежък, ама какъвто изпит не ми се случи, никога няма да го забравя. 6 месеца имаше, откакто майсторския пояс бех завързал, ама работата не вървеше. За 6 месеца бех направил 5 ведра и това си беше лъжвериша. Един ден при мене идва Карасоро Бялковски от Хамбар Дере и ми вика: да ми направиш каца, дето да събира 300 оки извара, само че да можеш да й огребеш дъното, като се наведеш с пръсти. На Костадинов ден я искам вкъщи. Можеш ли? Мога? Що да не мога? Качи се на коня, отиде си и за пари не отвори нито дума. Чак тогава ми дойде на ума. Каква ще е тая каца, бе? 300 оки извара да събира, като се наведеш да й огребеш дъното с ръка. Ако си майстор, вика баща ми, ще я направиш. Ако не я направиш, ще ти излезе лошо име, а името на майстора е главното. Почвам да правя тая каца. Труд не жалих. Каца и половина я направих, като ти кажа точно. Колкото висока, толкова широка. Чамова каца с бели като сирене дъски. Натвариха на молето и право в Хамбар Дере. Като видя кацата суля, зарадвай се. Ама като ги напипа тия лесковите обръчи, веднага му се уби кефа и се намръщи. Масторе, кацата хубава, ама обръчите й не струват. Може ли на такава голяма каца, дето ще събира 300 оки извара, да се крепи на дървени обръчи? Свърши му ли е желязото на този свет, бе?
Аз искам моите да е с железни. И на хората, какво ще си кажа? Къде го Карасулю няма пари да си направи кацата с железни обръчи, да е направил с дървени. Почвам аз да обяснявам на Суля, че ако дървените обръчи, ако са от припек сечени, ако са в мазга цепени и в дъждовна вода киснати, те значи са жилави и яки, и дори по-яки от железните. Ама Карасулю не, искал неговата да бъде с железни. И така, докато се разправяме ние с него, в двора се насебра цялата махала. Карасулю попита ходжата какво ще каже. Като ни гледаш по маци, вика ми ходжата, да не мислиш, че сме яхмаци. Изтъркулят тази каца надолу в двора, ако обръчите ги оставят здрави, аз брадата си ще обръсна. Ей, хванаха ме дяволите! Ходжа, аз ще търкуля тази каца, ама двора ми се вижда малък. Ще пусна се търкана от тук, надолу към дерето. Ако обръчите им останат здрави, ще те обръсна, ей. Обръсни ме, вика ми ходжата. От тук надолу камък, ако се претъркули, става на парчета. Камо ли каца? От тази каца няма остане, вика и треска. Плеснах ведро водата, да може хубаво да се намокрят обръчите на кацата и я претъркулих до ръба на пропаста. Брате, като го видях този увес и тия каманаци и реката дет се мяташе в дерето, рекох си, Бог да я прости тази хубавата каца. Ама не дадох вид. Бутнах кацата и се обърнах да не гледам. Чу се едно бум-бам и тишина. Обърнах се и видях как кацата плесва в реката. Изгуби се за момент и пак се рипна. Цяла целеничка хубавата бяла каца. Започна да кричи водова тежа, блъскаше се в камараците страни и гърмеше бум-бам, дум-дум, заехтя това хамбар дере, като че ли планина се събаря, ама кацата цяла. Ходжата пребледнял като платно, а геларите гледат земята. Сядай да те бръсна, викам. Не барай ходжовата брада, викам и Карасулю, двойно ще ти платим. Не барай ходжовата брада. И тройно да ми я платите, аз от брадата на ходжата се не отказвам. Хванаха се двама-трима гелари за ножовете, а аз се втурнах към брадата. Сядай, ходжо, викам, с брадва ще те бръсна, но ще те бръсна. Аз дето езика си не прехапах от зор да направя тази каца, а те маскарите да ми я връщат и на това отгоре да ми се подиграват на майсторията ми и труда ми. Донесаха ми ножица и почнах. Косъм по косъм съм стригал. Вади пот се стичаха за душите на ходжата, ала не спрях. И докато го стрижа аз ходжата, кацата долу гърмеше ли гърмеше. Хората накачени по покривите ме гледат, а Карасулю ме гледа право в ръцете. Масторе, стига бе, нямаме си вече ходжа, нямаме си ходжа. Качих се на морето и потеглих. С Богом, агелари! И да запомните кой е майстор Лио и кога сте го взимали за подигравка. Начеса хърнолската си каста и майсторското име не посрамих. За първи ми дойде нов, чакат наближих село. Не се, щом вратата се хлопна, баща ми излезе. Няма добре дошъл, добре заварил. Дай ли кацата? Не. Изядах си пол с палицата. Той, че за щуротията вика, после дойде. Прегърна ме и ме целуна. А това е задето си остригал брадата на ходжата. Аферим, мъж си, на есен ще те будим. Че отде пари ме, тате? Има ли майстолог? Парите сами ще дойдат. Както го каза, така и стана. Не бяха минали 2 дни от стригането на ходжата и от хамбардере дойдоха да ми самолят да хора да варя кацата от мира. Не бях наближил още хамбардере и чувам бам, пие кацата в скалите като тъпан. А миларите ме чакат. Ето ти парите за 3 каци. Моля ти се само изкарай тази каца от този вир. 3-та нощ не сме мигнали. Хваня. Но как? Хамбардере, 9 боя врясно в каманаците. Гърми, грохти, трещи. А от пяна не можеш да разбереш кое е камък и кое е вода. И този водовър, дето кацата влетя, да й беше рендосал бреговете, че кущер не може да се закрепи, каво ли човек. Донесете, викам мъже. Донесаха мъже, вързаха ме с линия му край около кръста и ме спуснаха. Тогава се оплаших. Кипнала водата като жива. Хем бучи и ври, хем кърпяста се върти. Синьо-зелена, Господ я знае има ли дъно или нема. А пък аз, дет не съм се топил във вода от кръщене, не зная ни да шавам, ни да плавам. Викнах да ме спуснат още. Да топиха ма до куша, няма дъно. Викам да ме издърпат, не ме чуват. Учи водата, а те като че ли се правеха на глухи. В мене има 2 лиовци. Единия Лио ми вика: Лио,
Връщай се, тия зян ще ти направят. А другия Лил ми шушли. По-добре смърт, отколкото срам. Рекох си, втория ще слушам и натопих крака във водата. Кацата кръжи във водата. Вече наближава. Пуснах аз краката да я вкопча, ама ботурите ми така хубаво се бяха напоили с вода, че краката ми потъват надолу. Мина кацата, замина. Ами сега смъкнах аз ботурите, а отгоре като писнаха жените, разлетяха се и се видяха една с една. Зачаках аз кацата и този път я хванах. Победегли ga така хубаво с ръце и викнах да ме валят. Почнаха уния отгоре да ме теглят, ама колкото повече ме теглят, по-тежко става. Кацата напила с вода и станала 5 пъти по-тежко от преди. Вдигнаха ме на 2 пръста над водата и въжето спря. Гледнах нагоре, че половината въже се е протил. Покът вървите, аз дице вика ви се накосам. Айде, Лио, да те видим какво ще правиш сега. Решавай, пускаш ли кацата или не. Решавай, че вървите се късат. Реших. Ще се държа за кацата. И викнах. Ей, донесете друго въже, че той се е протило. Айде, бързо, че отидех. И лъкът извикам, че падам, намерих се във водата. Това дек ми се случи на мене в този път. Не го пожелавам нито на приятел, нито на враг. Кацата мазна, едва ме държа, на това отгоре разиграва я водата се мята като песна. Сетни си ли, дето имах криволяво ги събрах и се метнах върху кацата, а това отгоре и без кащи. Кракнаха с тогава. Афели, аз колсун! И чак тогава видях, че по двата брега на реката сумайки и свят се е събрал, ей! Ама мене едно ме тровеше. Дали обръчите ще го стискат. Чумберчета мили, байови, дръжте се, ме спасяйте! Най-ците донесеха въжета. Вързах се едното въже кацата с другото въже мене. Как ги вързах, аз си знам. Изтеглиха кацата, изтеглиха ме и мене. Ходилата ми в кръв, кожата по коленете ми обелена. Донесеха ми гащи, качих се на един катър и хайде в камбар тере. Един ми води мулето за оградника като на хаджия, а зад мене текнала върхолица от стари край, не може да се види, ей! Плача ти кацата. Настаниха кацата в двора на джамията и рекоха: селска каца е той, тук ще седи. Попитаха ме дали съм съгласен. Съгласен съм при едно условие. Да се качи карасуло на кацата и 3 пъти да извика, че дървените обръчи са по-добри. Качи се карасуло на кацата и не само извика, ами и от него се притури. Попита ми кацата. На това отгоре ми даваха вълна, мед и воцък. Събраха за 3 товара за рателото нищо и зарабявата никаква дънесна каца. Като ме видя баща ми с този това и като му разправих защо съм с чужди кащи, очите му ей такива. След това почнаха при мене мераклии да идват каци да им правят. Разви се лъж, нариша, ама не рекох от мющери и от пари. Стари майстори, опитните, хората ги прескачаха и идваха при мене, а тогава майстори над 120. Ама нито един от тях не беше яздил без на каца и не беше стригал хоча.